Само да кажа, че това е за пред хората и че той не си признавам, всъщност той е по-ревнивия. Ние тук играем на отговори, нали? Ето, затова не влизаме в един за друг. Защото там ти мислиш какво ще напише другия, а не какво е. Абе, напиши какво е. Аз написал аз. Тук питат какъв е правилния отговор, аз казвам правилния отговор. Реално, аз реално не знаеш, че той знае. Жена ми вика винаги, аз съм много точна.